Здравейте, приятели! Днес колата е CL, японско изпълнение. Знаете, там честотите са в ниския банд и нямаше никакво радио. Това, което се наложи да направим, е смяна на команда с европейски. Това е оригиналния японския. Виждате колко букси има отзаде. Намерихме европейски команд, монтиран, прекодирали сме цялата музика и сме сложили CarPlay. За целта трябваше да се разглоби доста колата. За съжаление не направих снимки на разглобеното състояние. Това е вече сглобено. Тук това са едни PVC обезопасители. Съм си направил, за да не се надере кожата, защото доста цели сме видяли с надрана кожа при демонтаж на този целия панел. И тук PVC-то. Някои хора, когато искат да разглобяват, да го имат в предвид, че тази хубава кола не е приятно точно да се вижда надрана кожа. И вече имаме CarPlay. CarPlay сме го скрили зад жабката, беше свалена цялата жабка, тъй като няма никакво място, както на S-класите, зад команда да се сложи модула на Мистър 12 волта. И трябваше доста да се разглоби колата. Това вече е крайния ефект. Колата си стана вече европейска с монтиран CarPlay на марката Мистър 12 волта. Това е от нас. До нови срещи!